Дирофилариозата е паразитно заболяване, от което могат да пострадат домашните ни любимци. Как да ги предпазим и има ли причина за основателен страх от заразяване на човек с тези коварни паразити – микрофилариите? Това е паразитно заболяване, което се предава с комарите. Комарите, охапвайки заразено животно, поемат ларвички, наречени микрофиларии, и в последствие, когато те правят повторно кръвосмучене, вкарват ларвичките в кучетата. Всъщност комарите са основният причинител за дирофилария при кучета и при котки и при хора. Дали дирофилариозата се пренася и на хората и как да се предпазим? Дирофилариозата е заболяване, което да, може да боледуват и хората. Пренася се от комар. Тоест, ако вие имате заразено куче, вашето куче не може да зарази вас. Единствено комар, който смуче от заразено куче и охапвайки повторно човека, може да го зарази. Единственото предпазване е с репеленти, т.е. да се предпазим от охапването от комари. За щастие при хората дирофилариозата протича не толкова тежко, т.е. образуват се подкожни образования, които често пъти са диагностицирани като туморни образования. Впоследствие се вижда, че са грануломи, причинени от паразита. Може да е под кожата, може да е по белия дроб или в очите се намира. А при кучетата, кои зони са засегнати? При кучетата се засяга сърцето и белодробната артерия. Когато са малко на брой паразитите, те живеят в белодробната артерия. Това е съда, който изнася венозната кръв от сърцето и я пренася до белия дроб, където да стане газообмена. Когато са повече паразитите, те вече влизат в дясната камера, дясното предсърдие и водят много тежки поражения на сърцето и е животозастрашаващо за животинката състояние. При кучетата често пъти те носят паразита в себе си и нямат никакви признаци. Вече когато се появят признаците, това са кашлица, задух, припадъци, подуване на коремчето и събиране на течно сърцит. Но това са вече признаци, които виждаме в много напреднал стадий на заболяването. Обикновено кучетата биват тествани, има кръвен тест, бърз тест, който става за по-малко от 10 минути. И също така на капка кръв за откриване на микрофилариите. Лесно и бързо се диагностицират, но обикновено, тъй като нямат симптоми, стопаните не го правят, не тестват животните. Нали, наша отговорност е да им казваме да го правят. Кои други животни боледуват от дирофилариоза? Освен кучетата, боледуват всички каниди. От домашните любимци порчетата могат да бъдат засегнати. И тук е важен момент да кажем на стопаните, че независимо, че порчетата се отглеждат вкъщи, комарите могат да влезат по един или по друг начин, така че порчетата също трябва да приемат препарати за превенция. Котките също са предразположени към това заболяване, независимо, че не са специфичен гостоприемник. При тях симптомите са като астма. Тоест паразита рядко достига големи размери, но от това, че дразни имунната система на организма, предизвика астмоподобно състояние. При котките също има превенция. И пак аз подчертавам, независимо, че са единствено и само домашно отглеждани, те могат да се заразат. И естествения резервуар, разбира се, на дирофилария с всички каниди, лисици, чакали, вълци. Ефективната профилактика се осъществява под таблетна форма, която животните приемат веднъж в месеца, в периода на летеж на комарите. Поради глобалното затопляне, този период за територията на Варна се е разгърнал от месец март до края на месец ноември или при температура над 22 градуса. Въпрос на избор на стопаните е да преценят кой от възможните препарати на пазара да използва. Когато се диагностицира, ако тестът е положителен, се прави ехографски преглед, за да определим броя на паразитите. И това е важно, за да назначим самото лечение, защото според броя на паразитите и лечението е различно. Ехографското изследване е много важен фактор в диагностиката и проследяването на стадия на заболяване, за да се определи вида на лечение. Възможен е избор между медикаментозно и оперативно лечение. Изборът зависи от броя на паразитите, които се развиват на заразеното място.
при хората няма тестове за диагностика. Обикновено след изрязването на въпросната маса, при патохистологичното изследване се открива вътре жив или умрял паразит. Така че при хората единствено хирургичен е метода за лечение. Има ли растеж на заболеваемостта в момента? Преди години, когато започнахме да го диагностицираме 2005, имахме един или два случая на сезон. Сега имаме един или два случая на ден. Тоест масово от 2-3 години това е масово. Ако имате домашен любимец, не забравяйте, че дирофилариозата може да е причина за тежки увреждания. Затова се посъветвайте с ветеринарен специалист за прием на нужните профилактични таблетки. Важно е да запомним, че преносители на това коварно заболяване са комарите, а не домашните любимци, което прави употребата на репеленти през топлите месеци препоръчително.